Боя Цонев след победата на септември с своя гол, чистото победа първо и не е това нашето. Не сте първо. Аз казах било, ние играхме добре, създавахме положение. Но беше доста трудно, тъй като септември е отбор, който последно време не е побеждал и така играха на върха на възможностите си. Доста ни затрудниха, нали, докато отбелязваме първи гол. Виждате, че после имахме ситуации, но не можахме да вкараме. Притеснили ви сгъстената защита на съперника? Това ли бе така основното за пропуските и така? Ами, имаме по-малко. Мисля, че имахме положение, особено и първото по време, така да вкараме ранен гол и да играем по-спокойно вече и да търсим втори и трети гол. Но малко късно така отбелязахме. Радвам се, че все пак отбелязахме гол и победих. Кое бе най-важното за тази победа според теб? Най-важното е да бъдем концентрирани пред гола. С такива отбори вкъщи играеме, създаваме положение най-хубавото, което е. И трябва да бъдем концентрирани пред гола, да вкараме повече. Сега предстоят три гостувания, включително едно за купата, две за първенство. Как очакванията ти от тези мачове и какво ще бъде най-важното в тях? Ами, надявам се така да тренираме добре, нали, да знаем кога да възстановиме, тъй като през кратко време са мачовете, пътувания и се надявам така всички да останем здрави и да играем всеки мач за победа. Благодаря.